Раз, два. Хайде, да пробваме. Готови сме. Я първо дайте така малко лекичко да отпускаме. Раз. Раз, два. Така. Добре. Добре ли сме? Хайде, добрете левия. Три. Раз, два. Раз, два. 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 Три. Раз, два. Давай. Значи, леко пак казвам, това не е точно така, това да е леко. Следвате една чаша на стика, там е каквото е на танцинга, и когато почвате, въртите. Ако мъжете имат много интересни движения с хляб,